Първият ден на март и няколко дни след това българите носят и си разменят бяло и червено куклички, наречени Пижо и Пенда, за да празнуват празника на Баба Марта. В български фолклор името на Баба Марта е свързано с една сърдита стара лейди, което настроение се сменя много бързо. Това е една стара българска традиция, която остава непроменена и днес. Първият ден на март и няколко дни след това българите носят и си разменят бяло и червено куклички, наречени Пижо и Пенда, за да празнуват празника на Баба Марта. В български фолклор името на Баба Марта е свързано с една сърдита стара лейди, което настроение се сменя много бързо. Това е една стара българска традиция, която остава непроменена и днес. Вярването е, че като носиш червено и бяло, цветовете на мартеницата, ти молиш Баба Марта за прошка. Българите се надяват, че това ще направи зимата да си отиде по-бързо и пролетта да дойде по-рано. Много хора носят повече от една мартеница. Те я получават като подарък от своите приятели, роднини и колеги. Мартениците обикновено се носят закачени на ревера или като гривна на ръката. Традицията налага да носиш мартеничка, докато видиш щъркел или цъфтящо дърво. Щъркела се смята за предвестник на пролета и доказателство, че Баба Марта е в добро настроение и си отива вече.